Здравейте, добри хора! Аз се казвам Христо Бошняшки, на 45 години съм и съм болен от мъжествена склероза. Диагностицираха ме през 2009 година, когато тъкмо бях станал на 29 години. 14 години се лекувах по здравна каса с съществуващите за момента лекарства, които помагат за преодоляване на пристъпи, за забавяне на развитието на заболяването, но от тях нямаше голям ефект. През пролета на 2023 година пътувах до Русия, за да проведа лечението с хемопоетични стволови клетки, така нареченото HSCT, което чрез вливане на агресивна химиотерапия цели да занули нашата имунна система, а след това чрез трансплантация на собствени стволови клетки се ускорява нашето възстановяване. От лятото на 2023 година, по-точно от юни месец, провеждам редовна рехабилитация и физиотерапия в болница Авис Медика, Плевен, за провеждане на роботизирана рехабилитация, която за момента не се покрива от здравната каса. Поради тази причина, чрез дарителски кампании аз събирам средства, за да мога да провеждам тази рехабилитация. Благодаря на всички хора, които ми помагат да мога да преследвам своята мечта, да стана от инвалидната количка. Все още мога да ходя на кратки разстояния с помощни средства, но след всеки проведен курс рехабилитация моята сила се увеличава, както и сигурността в моето придвижване. Благодаря ви отново.